за редките болести и хората, живеещи с тях. Знаете ли, че редките болести засягат средно около 5% от населението? В Европа живеят над 30 милиона души с рядко заболяване. В България те са около 450 хиляди. Тези хора са изправени пред редица предизвикателства. Липсва бърза и навременна диагностика, достъп до нови и ефективни терапии, социална помощ и възможности, ограничен брой медицински специалисти. Редките болести са хронични, прогресиращи, дегенеративни, инвалидизиращи и често животозастрашаващи и оказват дълбоко въздействие върху ежедневния живот на засегнатите лица и семейства. При редките видове рак 5-годишната преживяемост е по-ниска в сравнение с по-често срещаните видове онкологични заболявания. По света съществуват над 6000 редки болести. 72% от тях са генетични и започват в детска възраст. Ние, гражданските организации на хората с редки болести, излагаме исканията си в манифест, в който настояваме за спазване на европейските ценности за равенство и солидарност и на основното право в Европейски съюз за закрила на здравето и призоваваме политиците и институциите за неотложно действие за редките. С пълния текст на манифеста може да се запознаете на страницата на инициативата.